си страхотен ден. Навън вали страхотен ден. Тук има небе страхотен ден. На векове слънчевият живот. Аз страх за мен. Не харесвам долната земя. Аз избрах си сърце за светлите неща. Аз избрах страхотен ден. Гласове равни, гласове мирно. За смяна на знамената група, знаменосци, ходо, марш! Предавам училищното знаме чисто и неопетнено. Приемам училищното знаме чисто и неопетнено. По места, знаменосци, ходо, марш! Звъни звънецът. Колко години го чакахме този последен час, а сега, развълнувани, никой не бърза от нас. Звънецът хуква лудо, весел, чука по всички врати, изкачва се по стълбите, премята се на кълбета от звуци, хвърля се с майсторството на ловък артист от етаж на етаж в някакви чудни, неразбираеми гами. Този ден е особено вълнуващ за 12-класниците, които за последен път прекрачват училищния праг. Випуск 83-ти на средно училище Васил Левски! Уважаеми учители, гости, ученици, добре дошли на тържественото изпращане на зрелостниците ни! Нека да поканим тези, заради които сме се събрали днес. Нашите абитуриенти и вашите деца, скъпи родители! А-клас, профил чужди езици, с интензивно изучаване на английски език, профилиращи предмети, испански език,
български език и литература, история и цивилизация. Класен ръководител, госпожа Мария Църовска. Разширено изучаване на английски език и профилиращи предмети математика и информационни технологии. Класен ръководител госпожа Дарина Гадеска. Професионална паралелка в организация на инженерството. Класен ръководител госпожа Габриела Ангелска. Когато птиците престанат да летят, забравили за първото си лято, когато ветровете спрат и хората не искат да те разберат, когато ти не ги разбираш, тръгни напред и без да спираш. Върви към надействително небе и вярвай в измислени закони, за да запазиш светлите криле от времето на първия си полет. Скъпи приятели, уважаеми учители и родители, денят на раздялата с училището е един от най-тържествените за вас. Днес, вълнение и гордост с нас ще споделят уважаемите ни гости. Господин Петко Пенков, председател на Общински съвет град Троян. Госпожа Майя Гавраилова, председател на училищното настоятелство. Госпожа Силвия Николова, председател на Обществения съвет. Госпожа Весела Джамбазова, член на училищното настоятелство. И госпожа Пламена Сиракова, член на училищното настоятелство. Животът лети напред и все повече ще ви отдалечава от магията на ученическите години. В своя дълъг и нелек път за напред, съзнанието ви ще избеляват спомени на хора и случки. Но много ярко ще светят онези незабравими мигове в класните стаи, по коридорите, в двора, пред дъската, над поредния от неочакван тест. 12 години като 12 вълшебства, сбъднати мечти, като част от нашето утре и незабравимо вчера. Любимият учител, сияние от най-чистото и от най-хубавото, което ще носи в себе си за цял живот. Любимият учител, добротворецът, чиято сила е да се раздаде до край. Той ни даде сърцето си, за да усещаме прекрасното. Той ни даде смелостта си, за да имаме куража да вървим напред. Неволен, аз не вярвам, че сняг това. Аз не си мисля,
учителю, последен звън звъни, раздялата на чиновете сяда, за седем път ни вкупом погледни, вземи букет от обич за раздяла. Учителю, дълбок поклон! Приветствие по случай тържественото изпращане на випуск 83-ти на средно училище Васил Левски ще произнесе господин Ангел Балев, директор на училището. Уважаеми абитуриенти, скъпи зрелостници, в този вълнуващ за всички нас ден искам да ви благодаря за това, че бяхте част от голямото семейство на средно училище Васил Левски. Че писахте неговата история със своите постижения в различни области. Че се доверихте на своите учители и заедно извървяхте пътя от първия до последния училищен звънец. Сега с облекчение въздъхвате и с умиление поглеждате назад и със сигурност си спомнете на това плако, момиче или момче, което днес е уверен млад човек. Знаещ, можещ, искащ да направи света по-добър и по-красив за хората. И той ще бъде такъв, само ако упорито и неотклонно преследвате целите си. Ето защо ви желая три много важни неща. Първо, смелост, за да съхраните себе си и добродетелите, предавани от поколение на поколение. Второ, търпение, с което да превъзмогнете препятствията по пътя си. И трето, мъдрост, за да вземате най-правилните решения в трудните си моменти. Бъдете хора с големи човешки сърца, за да оставите големи следи. На добър час, скъпи зрелостници! Училището, нашето училище, тук от послушни и непослушни деца, от малки ямбибияновци и червени шапчици, които мечтаят за луната и за кошница горски ягоди, ние порастваме! Поздрав от името на 12А, 12Б и 12В ще отправят Виктор Минков, Габриела Михайлова и Александра Маринова. Уважаеми гости, искаме да ви представим един ретроспективен поглед към изминалите 5 години и да ви запознаем отблизо с нашите учители. Скъпи учители и съученици, още в 8-ми клас госпожа Мария Царуска ни удостои с титлата Сладури. Знаехме, че е дошло време за нейния час, щом чуехме ритмичното почукване на токчетата и по коридора. Изискваше много от нас, критично гледаше на нашите есета. Тя ни помогна да развием мисленето си и поощряваше креативността. И въпреки, че започнахме като един разпръснат пъзел, на който парчетата не се подреждаха, ето ни сега. Един нареден 12-ти клас. И колкото и да порастваме, ние завинаги ще си останем нейните сладури. Всички изпитваме носталгия, стане ли въпрос за писането на стотици думи до късно през нощта, ученето на граматика и 5-те поредни часа английски в понеделник. В този труден подготвителен клас ни водеха госпожа Тинка Бойнова и госпожа Полина Иванова, на които сме изключително благодарни. В 10-ти клас към нашето приключение се присъедини госпожа Зорница Илиева, с която развихме знанията си до такава степен, че английският език вече ни тече във вените. Сериозно се отнесе към нашата подготовка, но няма да забравим, че още ни дължи една игра на криптохак. В 8-ми клас госпожа Вяра Дочева запали искрата на испанския в нас.
с госпожа Ренета Христова поддържахме огъня. След много премеждия дойде и госпожа Мария Нанкова. Възхищаваме се на нейното неспирно желание да ни предаде колкото се може повече знания и на широката й усмивка, която не слизаше от лицето й и в най-трудните моменти. Gracias por su paciencia. Като езикова паралелка не приоритизирахме особено математиката, но госпожа Радосвета Станевска ни влизаше в положение. Оценяваме го. Но всеки път идвахме с... не всеки път идвахме с домашно и не бяхме от най-тихите, но тя не се отказа от нас, дори когато ние се отказахме от математиката. Надяваме се, че поне в живота за всяко хикс ще намерим и всяко игрек. Господин Красимир Якимов е олицетворение на поговорката «Здрав дух в здраво тяло». Покрай уроците по волейбол, той успя да ни предаде и по някой друг урок по ценности и морал, по вяра и човечност. Когато бяхме затворени между четирите стени по време на пандемията, единствено чрез часовете на госпожа Пешка Вачева, можехме да пътешестваме по света. Даде всичко от себе си в подготовката ни за матурата, за да запомним териториалната структура на стопанството, схемата на външно-икономическите връзки и процеса на урбанизация. Поздравяваме и водачата всички лебеди с къси шийки, госпожа Цветелина Мутафова. Която освен най-готиният учител по история е и най-добрият фризор на Барборковци и има най-точният мерник за всички спящи на последните чинове. Тя ни даде различен поглед към историята, зададе ни въпроса защо, а не кога. Благодарим на госпожа Магда Латинска, с която доказахме, че милионите години еволюция са дали резултат. Е, може би не всички ще станем лекари и еколози, но знаем кой е големият кръг на кръвообращението и към кое царство принадлежи амебата. С нетърпение чакахме часовете по философия с госпожа Петя Нанковска. Тя оценяваше всяко наше мнение и се чувствахме свободни да изразим всяко наше чувство и идея. Ех, може би не стигнахме до отговора на въпроса какъв е смисълът на живота, но определено намерихме смисъл в нейните уроци. Благодарим и на госпожа Радоска Петкова. С нея лексикалният практикум беше песен. Също научихме по трудния начин, че всяко правило има поне 100 изключения. А заедно с уроците за Бах и Бетовен, госпожа Мариета Жекова умело вплете уроците по дисциплина и уважение. Тя винаги се грижи за празничната атмосфера с възхитителния си професионализъм, за което сме и много благодарни. И всичко хубаво на този свят си има своите начало и край. Госпожо Бакарова, Вие бяхте тази, която пое отговорност за част от нас още в самото начало. Освен, че поназнавахме малко както по биология, така и по химия, Вие засяхте в сърцата ни и обичта към футбола. И по-конкретно към един определен отбор, а именно Левски София. Госпожо Милкана Христова! Макар и като наша класна само за една година, Вие успяхте да ни вземете страха, признавам. Преговаряйки уроците по физика отново и отново, тайно се молихме да не ни вдигнете за изпитване последните 5 минути от часа и да зададете прословутите си бързи 3 въпроса на човека, чийто номер отговаряш на съответната дата от календара. А ако не дай си Боже това станеше, ние така тактично се оглеждахме в тавана и търсихме отговор на зададени от вас въпрос. За жалост в повечето пъти без успех. Госпожо Магдалена Димова, господин Мариан Балев, сами знаехте, математиката не ни беше сила. Въпреки това обаче никога не ви е пречило часовете ви да минават в шеги и в закачки. Госпожо Минкова, привидно строга, но така добра, притежавахте подхода да ни накарате да учим по-английски. Като изключим само факта, че по време на спикинг така и не успяхте да накарате когото и да е от нас да проговори. Госпожо Хаджийска, господин Бошков, господин Димитров, с вас часовете по информационни технологии минаваха неусетно леко. Именно заради обработването на снимки, създаването на сайтове и това, че тук-там давахте по някоя логическа задачка, която имаше за цел да напрегне сивото ни вещество. Госпожо Хаджийска, само да ви напомня, че все още имаме да си пием едно кафе. Колкото до часовете по информатика, прекарани с госпожа Шабанова и господин Ковачев, е, там вече преди изпитване ни оставаше само да се молим, поне да хванем тройката.
интерфейси, абстракции, класове, масиви, задача след задача, а то времето сякаш е спряло и ние никога нямаше да напуснем 203-та стая. Но ето, че и там все някак изкласихме. И госпожо Гладевска, този немски, ами на мен по-скоро ми беше като китайски, език за мазохисти. Затова пък по предприемачество не научихте как да бъдем добри менеджери и да рискуваме. Успяхте да ни предадете своя житейски опит, насърчавахте ни да знаем и можем и откривахте пред нас нови хоризонти. Също така ни научихте свободно да изразяваме своята позиция, да показваме, че сами по себе си сме уникални, но и същевременно да бъдем единни. Точно заради това, ние с гордост и с обич в сърцата можем да ви наречем и класна на 12-ти Б клас. Уважаем господин Балев, скъпи наш директор, учител и приятел. Че винаги се опитвахте да бъдете на една вълна с нас. Влизахте в часовете ни, за да изпуснете малко парата и да си поговорим като приятели. Ще ни липсва това как винаги идвахте в кухнята в точния момент. Бяхте мъдър наставник, надежден приятел, компетентен учител. Думите ни стигат, затова ви казваме едно голямо благодаря. Благодарим ви! Благодарим ви, госпожо Ангелска, че ни научихте, че английският всъщност не е толкова лесен, колкото ние предполагахме. Благодарим ви за всички житейски уроци, на които ни научихте. И благодарим за всички извинени отсъствия. Вие бяхте нашият ангел по пътя ни до тук. Госпожо, обичаме ви! Господин Йорданов, нашият най-добър приятел. Часовете, които прекарахме заедно, бяха вълнуващи. Благодарим ви за знанията, съветите и уроците, на които ни научихте. Вече знаем коя е най-дългата река. Вече знаем кой е цар Ивайло. Също така научихме какви права притежаваме в този объркан, но красив свят. Госпожа Царовска, най-строгата, а всъщност толкова крехка. Благодарим ви, че ни научихте, че песента на колелетата всъщност не е на колелета, а на Йордан Йовков. Учете, казваше ни тя, матурите очакват ви сега. Госпожа Радева, нашият корен квадратен. Без вас нямаше да знаем как се решават логаритми или синус върху косинус. Математиката е точна наука за неточни хора. Не е за нас. Благодарим ви, че толкова години се мъчихте да ни научите и накрая успяхте. Благодарим ви за усърдието. Ред на тях, най-големият ни страх. Госпожа Царова обича, мили дечица да ни нарича, и научи ни как да готвим смерак. От Мартинова пък знаем как да носим таблата с крак. Научи ни, че комплиментът не е само за дамите. Сервирало се на всеки гост в малка чиника, с вилица и нож. Брилска и голям Садур. Учише ни тя, че по пътя всичко е мотел, но в града пък вече е хотел. Беше винаги до нас, помогна всичко лесно да звучи и само казваше «Вземи очи». Пишеше отсъствия безброй, но за нея всеки бе герой. Нанкова отскоро е сред нас, тестове ни даваше неуморно, ах госпожо, квоето и контролно. Научи ни, че без билет не можеш да се возиш даже в самолет. Но казваше така. Деца, за да обиколите света, трябва само две неща. Билет за самолет и един любим човек. Уважаеми учители, искаме да ви кажем едно голямо и сърдечно благодаря! Тази година поставяме началото на инициатива наречена Кауза 12, която се надяваме да се превърне в традиция за нашата гимназия. Идеята ни е да завършим училищния си живот с поредица от добри дела за града.
Сега ритуално ще завържем символа, чрез който предаваме щафетата на бъдещия 12-ти клас. Поздрав от името на класните ръководители ще отправи госпожа Дарина Гадевска. Скъпи млади хора, изтърколи се времето, определено ни да бъдем заедно. Пътя извървяхме стъпка по стъпка, от първия до последния ни урок. Учихме се взаимно. Ние учихме вас, вие учихте нас. И както всяко дълго пътуване, така и нашето започна с малки крачки напред. Всеки от вас е минал през своите тревоги, съмнения, открития, положени усилия, постигнати немалко високи успехи на състезания по езици, математика, технологии, спорт и професия. Всичко това изгражда характер, създава ценност на система и води до самопознание и себеостояване. Вие направихте първата крачка, сега ви остава да извървите дългия път. Знаем, че сте подготвени за него, но въпреки това ви напомняме да не забравите да си вземете най-необходимите неща. Трудолюбието, любопитството, смелостта, търпението, приятелството, уважението, толерантността, обичта и, разбира се, усмивките. Трупайте знания и опит. Учете се, защото да се учиш е все едно да плуваш срещу течението. Щом спреш, отнасяте назад. Вярвайте, защото вярата е сила, надежда и очакване. Мечтайте, защото човек е такъв, каквито са мечтите му. Обичайте родителите си. Те никога няма да ви предадат. А ако някой ден имате нужда от приятел, с когото да споделите болка или радост, ние, вашите учители, винаги ще бъдем на среща. Бъдете успешни, вярваме във вас, на добър час! А сега очарователният зрелостник Михаил Дундев ще поздрави своя випуск с една невероятна песен от репертуара на Георги Христов. Вървя и си мисля, вървя и си мисля за теб и не зная къде си. Сам е живота, очаквам да дойдеш, но не знаеш, не можеш ли пак да простиш и забравиш. Сам е живота, вървя и не искам да се чувствам самотен, изоставен, ненужен. Още те обичам, мога да нажива рана. Още те обичам, знам за мен, не дръща няма.
още те обичам. Тога спах, че не мога да давам, а искам да взимам, само да взимам. Още те обичам, болка там не жива рана. Още те обичам, сам за мен е прошка няма. Още те обичам. Тога спах, че не мога да давам, а искам да взимам, само да взимам. Но взимам без да знам, че точно ще спах сам. И ще си плащам, как да мога да взимам. Сто пъти ще пробвам, пред живота без мирце. Ще кръстос, не знай, но къде, вечно пътя ще търся. И без мъж ще питам, по коя ли ще тръгна, по коя ли ще тръгна сега, пак ли тебе ще търся. В живота си ефти, нищо няма да търся. Ще подавам душа, ще подавам нача. Още те обичам, болката жива рана. Още те обичам, сам за мен е дружка няма. Още те обичам, тога смак, че не мога да давам, а искам да взимам, само да взимам. Още те обичам, болката жива рана. Още те обичам, сега, тъжно весели, за да се върнете отново след години, успели и преуспели, вдъхновени от примера, запленени от спомена. И вярвайки в нашето на добър час, вие проправяте нови пътеки, изкачвате стръмни житейски върхове, по-уверени от всякога в себе си. Мили приятели, днес притихнали остават белите дъски, защото не на вас ще подсказват отутре. Мълчаливи са сложните изречения. Една дума само обикаля с празните класни стаи и повтаря на глас. С Богом, с Богом, с Богом. Сепват се цифрите, губят очертанията си, хукват в уда на превара по коридорите, излизат на двора. Едно! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Петокласникът Преслав Делчев ще ви поздрави с песен на големия Елтън Джон. Готови ли сте? Приятели, мечтайте, превръщайте невъзможното във възможно, далечното в близко, безцветното в цветно, не защото трябва, а защото искате. Запазете непокътнат от времето спомена за този ден и нека всеки май месец ви връща с усмивка и благодарност към изконното, към най-истинското начало. И нека чашите пълни да вдигнем и сълзите от радост не крием. С тази на здравица клетва изричаме, че ще се срещнем, се вричаме. Сега сте на мен,
нека в очите да няма така. Океа достигни, ние споделяме всеки възстой на път, какво сега. Дали мечтите си, всеки достигнал е. Дали надеждите си оправдам. И нека чашите Боги да стигне Исусите от радост да пие. Стаси на здравица лепа ли свичаме, че ще се срещне, че ще се срещне, се виждаме. И кой казва? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет, единайсет, единайсет, връщам се винаги без пролета. Не се завръщаме, уморени оттичаме, за да разкажем кой как живя. Дали мечтите си всеки постигнал е, дали мате щите си оправда. И нека чашите Боги да стигне, и слезите от радост не крие. Стаси на здравица лепа изричаме, ще се срещне. И кой каза? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет. Десетокласници, абитуриенти, пораснали момичета и момчета от випуск 83. Никога не забравяйте думите на мъдреца, че и най-дългото пътуване започва с една малка стъпка. Прекрачете смело прага на училищната врата, за да се отвори вратата на безкрайния свят за вас. На добър час!